Приятели, здравейте! Защо само програмирането е толкова важно и защо да разберем повече за него и как може да махнем тези програми от нас, които ни пречат, които ни увреждат? Днес ще разберете. Днес съм ви приготвил ново вибрационно изречение, което ще ни помогне да махнем тези ограничения в нас. Всъщност, самопрограмирането е нещо, което прави всеки един човек. Съдва в желанието си да успее. Ние се програмираме за всяко нещо. С желанието ни, естествено, да се позиционираме напред във времето или да оцелеме. Всъщност, генералната ни програма е да оцелеме. Затова много често ние сме подведени под самопрограмиране. И много пъти означава, че губим енергията в бъдещето. А когато мислиме само за бъдещето, се програмираме да оцелеем или да изкараме някакви пари или да получим някакви блага, това означава, че не живеейки тук и сега, ние се появява страха. Страха дали ще оцелеем. И той се появява само защото ние не мислиме за тук и сега. Един вид. Си представете се едно дърво да хукне да бяга. Няма как, дървото има корени, живее тук и сега. Тоест, то не мърда. Да, вярно, ние не сме дървета, обаче принципът е такъв, просто за да го разберем. Ако ние живеем живота тук и сега, си представете, че в мига сме все едно дърво и сме вкарали корените в планетата Земя, това означава да живеем тук и сега. Ако ние се съобразяваме с действителността, около нас означава да живеем тук и сега. Тогава няма самопрограмиране или нашата програма е изпълнена на 100%, защото ние сме тук и сега. Самопрограмирането се получава и това е функция на човешкия мозък, точно защото е разделен на две. Тази полярност, в която живеем, мъжка-женска енергия, добро-лошо, топло-студено, горе-долу, ляво-дясно, добро-лошо, нали? Тези всички неща в тази дуалност, в която живеем, ни карат ние да използваме програми. Тези програми много често ни подвеждат да сме или в миналото, където страдаме за това, че сме реагирали по даден начин, или е възможно да реагираме по по-добър начин. Там в миналото ние се свързваме с нашите роднини, с нашите близки, с всички програми, които идват от миналото. Хубавото е да знаем, че ние може да преодолеем тези програми на нашето минало, когато живеем тук и сега. Защото програмите тук и сега не са свързани с нашето минало, а са свързани с настоящето. Да, верно, ние сме хора такива, каквито сме, благодарение на тези програми, които са минали през нашето минало. Но просто знайте, че програмите от нашето минало всъщност са нещо, с което тези стъпала, с които ние растеме, за да може да достигнем до позиция, в която сме. Тоест, не ги омаловажаваме, не ги хейтиме, не ги анализираме дали сме постигнали по-добре или по-лошо нещата, може да ги постигнем. Просто знаем, че те са се случили, те са ни помогнали, за да бъдем тук и сега. Когато ние живеем тук и сега, тогава няма самопрограмиране. А когато живеем в миналото и в бъдещето, се появява това самопрограмиране. Изключително важно да го разберем, за да може да не хабиме енергия. Защо ни е важна енергията? Душата иска тази енергия да може да я събере, за да може да изпълни мисията. Да изпълним мисията, която толкова ни бяга и толкова не мога да я видим, само защото нямаме енергия. Ние душата казва, сега ще ти събера енергия. Да, ние започваме да работим с нея, си казваме, ето сега вече имаме енергия и мозъка и нашето състояние и отношение към заобикалящия ни свят ни казва, сега ще ти дадем на тебе. И ние всъщност разпиляваме тази наша енергия с желанието си да контролираме всички процеси, които виждаме, да ги анализираме. И то пак е свързано с принципа да оцелеем, т.е. да ги управляваме добре, за да мога да оцелеем процесите, за да мога да се позиционираме в бъдещето. Изключително важно е самопрограмирането, защото ние много често влизаме в филми, различни филми. Т.е.
ролята, в която играем, то е закодирано, защо Холивуд е най-така успешният бизнес, мога да го кажа, модел в цялото човечество и се изкарват милиарди, нали? И всички хора се стремат и гледат непрекъснато много филми, предавания. Защото там има изключително много роли. Самите актьори всъщност не са тук и сега, а те изпълняват роля. Тая роля, те всъщност влизат в героя, в съдбата на героя. Те до такава степен могат да се превъплътат добрите актьори, че всъщност те стават този човек, който играят. И всъщност, когато един актьор влезнал в роля, в съдбата на този човек, изиграе добре ролята, той става успешен. Ние това нещо го правим непрекъснато в живота. Живеем различни роли. Тези роли, всъщност, по този начин се самопрограмираме. Ако гледаме някой филм, ние много често може да се припознаеме с съдбата на този актьор. Тогава казваме, ето да, това сме ние. Тогава всъщност се самопрограмираме по някакъв начин, обаче просто трябва да знаем, че това не е нашата съдба. На планетата Земя има милиарди възможности, милиарди съдби, които да завършват по различен начин, да взимат своите различни уроци. Не е необходимо те да бъдат еднакви. И хората, опознавайки се във филмите, всъщност объркват своето самопрограмиране. Затова, внимателно, когато гледаме филми, това не сме ние и всъщност махаме това самопрограмиране. Защото по този начин, когато се самопрограмираме, гледайки филмите от актьорската игра, ние почваме да ставаме мнителни. Това самопрограмиране, наслагване на програмите в нас, започва да изгражда един образ нереален, който ние самите не сме, и почваме да работим под програма, самопрограма, която да, би могла да ни помогне в известна степен, обаче няма как да се случи творческия процес на откриване на божествената същност на човека, ако изпълняваме и гледаме само дадена роля в даден филм. За много често хората, които цитират филми, цитират роли, цитират случки от филми, имат силни самопрограми. Тоест, хубаво е да помислят върху тези неща в самопрограмирането си и да можем малко по малко да го махнем. Защото принципът на живот, който живеем, той е духовен, той не е да повтаряме копинг поведение. Смисълът на играта е ние да променяме себе си в духовността, което е спирала. Никога да не се повтаря едно и също нещо. Няма как да има модел на поведение. Копинг поведението не работи. То работи за кратко, обаче в дългосрочен план, в един план, в който имаме стратегия, перспектива напред, да гледаме в развитието ни, това не работи. Няма как да сме успешни, ако правим копинг поведение. Затова е хубаво да гледаме творчески на нещата и да реализираме своя духовен потенциал, да ги направим нещата по различен начин. Да, може да следиме, да наблюдаваме тези процеси в филмите, но просто знаем, че това нещо се случва със самопрограмиране. Днешното упражнение, днешното вибрационно изречение е за махане на това самопрограмиране, което ни създава, нали, тази мнителност, която имаме, тези роли, в които всъщност участваме. Днешното изречение е: разлепваме енергии, нарушаващи поляритета, причинени от самопрограмиране. Разлепвам енергии, нарушаващи поляритета, причинени от самопрограмиране. Частотата на повторение е 10 пъти. Както си го правите, знаете, с затворени очи, дишване, издишване, влезнете в себе си и повторете 10 пъти на ум. Разлепвам енергии, нарушаващи поляритета, причинени от самопрограмиране. Това е вибрационното изречение, с което махаме тези програми, които не са наши програми. Това са програми, които ние имаме от малки, от това да оцелееме.
да спазим принципа за оцеляване, обаче в вариант, в който копираме друго поведение, което може да е от герой, от филм, от анимационен герой, даже от нещо, което се е случило много отдавна, което продължава да се предава от поколение на поколение. Само че в Земята вече отдавна е преминала през този кръг на развитие и продължава своето развитие напред, а ние като че някак си изоставаме. Затова бъдете с новото време в премахването на самопрограмирането, за да може да се слееме, така да се каже, с вибрациите, с енергиите на планетата Земя, а те са различни от това, което имаме като програми от малки или от нашото минало. Благодаря ви, че гледате и до нови срещи. Чао!